Здравейте! Днес ще говорим за Васил Левски. Поканила съм един човек, който нарича себе си разумен човек. Така е на визитката му. Христо Недялков. Здравейте! Здравейте, госпожо Родов. Господин Недялков, вие сте известен като карикатурист, като автор на епиграми, имате такива книги. Публикувате във вестник Стършел. Но все пак, кажете няколко думи за себе си и защо се занимавате с Васил Левски. Благодаря за възможността, но нека решението ми, какво да кажа, да бъде мое. Разбира се. Темата е Васил Левски и нещо свързано с неговия личен бележник. Така че мисля, че не е толкова важно за зрителите подробности от моя живот. Само искам да кажа, че на една от моите книги на Последната корица е написано, че съм кореняк варненец, четвърто поколение, първо поколение софиянец и така нататък с тия закачки. Но смятам, че предаването трябва да има по-сериозен дух, защото говорим за една светиня, за една изключителна личност в нашата и не само в нашата история. И това, което аз искам да кажа и ви благодаря за тази възможност, е, че когато наближи, за съжаление, датата на кончината на велик българин или българка, всички коментират и се получава така в така нареченото пространство много шум, но и с този шум не винаги има достойно поведение към делото на въпросната личност. И много рядко за датата на раждането. След няколко дена се навършват 170 години, откакто България загуби физически, но във вечността остана Васил Левски. И преди доста години, 2007 година, едно издателство направи факсимилно издание на тефтерчето на Левски, както казват. Всъщност това е неговия личен бележник и разчетен текст. Интересното е, че встъплението, което казахме, много шум се дига и особено около Левски се говори какви са харчовете и въпросното народе с четири удивителни знака. Но никой не говори, че след тези четири въпросителни, след един интервал, има една точка, видима точка, която точка според мен има съвсем друго значение. Нещата. И ако имаме възможност, бих сметнал, че е най-важното да говорим за народе, тези въпросителни и точката, но все пак има зрители, които може би не разполагат с този бележник. За или пък не са се интересували, да. Аз също ви благодаря, че имах възможност вашата книга «Годиниците на Левски», която преди няколко години, 19-та година, излезе, да я прочита и във встъплението да намеря интересни неща, които разтревожиха и мен. Но нека се върнем на въпросния бележник. Да започнем от началото, да. Този бележник е отпечатан някъде, полиграфически е оформен великолепно, има си корици, има си титулна страница, има страници и на всяка страница има две дати. Примерно 1 януари. Първият е горе, средата на геометричния център е 2 януари. На гърба на листа е 3, 4 и така нататък. Този бележник е предаден в Народната библиотека и в Народната библиотека те имат, това е професионално, поставят се съответни печати на някои страници. Най-видимия, най-добре четящ се печат, това е на, да я наречем, на петата страница, където Тодор Страшимиров, известния автор, най-големият от тримата братя Страшимирови, който е роден 1868 във Варна, учи гимназия в Търново, учи в Берн, защитава докторантура, занимава се с бележника на Левски, пише студии, пише Левски, живот, дело, източници. Така че той е този, който си е позволил с червен молив да номерира страниците. И какво ми направи впечатление? Нека да покажем и тъй като вие ни предоставихте, вие всъщност, аз сега ще покажа, извинявайте, че да, прекъсвам, само за секунда, защото ето какво ни предостави, сега ще покажа на
на моя лаптоп, колеги, ако обичате. Господин Недялко се обади в телевизия България 24 и ни каза, че има собствено изследване на това тефтерче и изследване всъщност на знак по знак на това тефтерче. Той е написал цял трактат. Да, на всяка страница... Който прояви интерес е да, на разположение. Ето, аз го показвам. На всяка страница какво има, какво е добавено от други хора, което са си позволили. Тодор Страшмиров и Захари Стоянов най-вече. Те са драскали отгоре, някои неща са зачерквали и някои неща може би са унищожили и скъсали. Затова ето аз сега показах вашето изследване, за да се види, че ние просто откликнахме на вашия сигнал. И ако искате да почнем от начало, тъй като ще стигнем до народе, да не стигне времето. От самото начало вие имате от първата корица, от първите страници, вие имате забележки, кое какво означава. Добре, нека да започнем в този ред. Аз съм ползвал разчетения текст, който едни великолепни съставители са разчели, уточнили 120 думи. Някои вече имат утвърдено ново значение, други са били преди години погрешно разчитани, така че заслугата е на тези съставители 2007 година, когато е това издание. Но какво искам да кажа? На мен ми направи впечатление, освен тази прочута страница с народе, че няма последователност на страниците и това мен ме усъмни. И другото, в едно от техните изречения е казано, че това факсимилно издание е почти като бележника на Левски, което почти също така ми направи впечатление, но предварително ви казвам, че това, което забелязах, е тази точка, за която никой не коментира. Нека на финал да говорим за точката, за да... Ако искате пък оттам да започнете, след като това ви е най-важното. То е най-важното, но все таки искам друго да кажа, че да, Захари Стоянов е придобил по някакъв начин тефтерчето, подписал е някакви бележки хвърчащи и след неговата непредвидена, така неочаквана кончина и години след това, разбира се, съпругата му, а това е дъщерята на баба Тонка Обретенова, като достойна българка, предава в Народния музей в София тефтерчето. Но това тефтерче ми прави впечатление, че листите, т.е. ако гледаме страниците, нали, с датирани, има няколко листи, то е свързано, който знае полиграфията, знае там, че има коли, така нататък. И за да се изпълни книжното тяло, понякога в края на книжното тяло се остават няколко празни листи. Както има и в бележника, който е ползвал Васил Левски, личния му бележник. Интересното е, че това е едно великолепно полиграфично издание според мен, защото на горната страна на реда има така хубави художествени орнаменти, а долу двата ъгъла също има орнаменти. Там между орнаментите започва числото, примерно първо, първи, втори и така нататък. Другото, което искам да споделя с зрителите, преди няколко години за чест на нашата общественост, на държава, включително и на българския парламент, в Народното събрание, в клуба на народния представител, имаше изложба и същото това тефтерче беше изложено там, личния бележник на Левски. В Националната библиотека Светите Кирил и Методий имаше след това също изложба в голямото, където той в момента сега е има изложба за годишнината 160 от Алеко Константинов, но тогава беше с тема основно Левски. Беше също изложено същото това тефтерче за чест на българската нация. Родствениците на апостола са запазили косите, които Иеродиакон Игнатий е отрязал и предал на майка си, така че за България, за бъдещето, косите бяха изложени там. Но там беше не оригиналният бележник на Левски, а беше точно това издание. Да. И аз така, за да не губим издание... време, мен ми направи впечатление, което е най-важното, че заглавието на бележника е: годините са посочени 1871, 1872, България и Влашко. Тези дни нарочно влязах пак и погледнах една карта с обиколките на апостола. Те са и до Цариград, те са и до територията на днешна Албания
и до територията на днешно Косово. Тоест, където е било българското етническо землище много преди екзархията, нали, да постигнем 1870 година, да определим къде има българи най-много, Левски вече е знаел къде да ходи и е бил приеман от хората, с които е могъл да създава комитети. И какво ми прави впечатление? Тоест, логичното е, че бележника да започне с обиколката в Българско и да завърши с Влашко, както е заглавието. Е да, но цели месеци ги няма. Февруари, март, април. Нито едно листче, нито една дата е няма. След друго, което ми прави впечатление, когато е събиран в ново книжно тяло, нали, се създава илюзията, че имаме бележник на Васил Левски, се оказва, че някои от датите, т.е. листите, са разменени. Да. Друго ми направи впечатление. Ето, например, ще покажа на вашия PDF файл. Например, на страница четвърта. Говорим с червеното нанесено от Тодор Страшмиров. Нанесено е всъщност от Димитър Страшмиров. От Димитър Страшмиров. Това е лапсус мой, извинете ме. Да, Димитър Страшмиров, да. Най-старшия брат. Първородния. Има, ето тук с червено, вие сте отбелязали всъщност как се номерират страниците. 3, 5, 15, 23. Тоест, Димитър Страшмиров е маркирал с червено страниците. Да. Те не съвпадат по ред. Нали да. Така? Всъщност, това книжно тяло, което се съхранявало в Народния музей София и след това в Националната библиотека Светите Кирил и Методий, то се съхранява и днес. Не е него... истинското. Не е истинското, защото част от листите са изчезнали, други са разместени. Тези, които полиграфично стоят в края на книжното тяло, нямат дати, нямат тези художествени орнаменти, те са един свободен лист. Но Левски е писал. Дори Страшимиров си е позволил да разчете един текст и на цяла страница с червено да го напише. Но това не е най-важното. Въпросът е, че ако действително лицето придобило по някакъв начин и дълго време съхранявал тефтерчето, личния бележник на Васил Левски, не знам защо ние си позволихме Ботев да стане Ботев, Левски, както е подписан му, да бъде Левски, но сигурно така е по-благозвучно за поколенията. Това искам да кажа, че Страшимиров номерира, за да внесе някакъв ред, но и преди него има други, които са работили по личния бележник, които са смоливи с нещо. Това не е най-важното номерирането. Важното е, че цели месеци, т.е. това, което е извършил Апостола, едва ли той вътре е записал само интимни и толкова свръхлични данни. Това са били информации, това са били неща, свързани с неговата обиколка в Българско, преди да отиде в Глас. Цели месеци липсват. Да. Февруари, март, април въобще ги няма. Да. И нещо друго, нека, ако ми позволите, и аз вече си го позволих. Да. Това е, че когато се подготвя отпечатването, се прави един лист, в който се разполагат отделните страници, това се нарязва, почива и така се получава. И понеже всеки месец, с изключение на февруари, има или 30 или 31 дни. Тоест на последния лист за месеца отпред стои, да кажем, 29 и 30 число, ако е януари месец или месеците с 31 дни, на последната страница, т.е. на последния лист, на гърба, да го кажем, стои 31 число. В средата на листа няма нищо. И като сложим 11 месеца, дали са 30 дена в месеца или 31, листите са все толкова, 8 листа на месец. Ако сложим 11 месеца по 8 листа, това са 88 листа. Като сложим месец февруари с 28 дена, това са 7, т.е. 88 и 7, 95. И като сложим онези листи, които Левски е писал, но те нямат датиране, още 5, един специалист, който разбира от полиграфия, може да каже дали и от тези листи без датиране и оттам е изчезнало нещо. Другото, което за мен е кощунствено... Това, което казвате, е абсолютно скандално. Така, това означава, че ние не разполагаме с оригиналното тефтерче на Левски, което така ни се представя. Аз не разполагам с оригиналното, аз разполагам с това, което е публикувано. Да. Но ако отворим някои страници, които съм ги отбелязал,
На три листа има скъсано в горната част на единия, в долната част на другия и единия наполовина го няма. Тоест, от листа е скъсано. Другото нещо, което е. Когато вие вземете една книга и се опитате да скъсате, не можете да го скъсате идеално по линия, нали? Това нещо се получава едно такова навълняване, една специфична разкъсаност на картината материя. Искате да кажете, че е отрязано с ножица? Не, аз искам да кажа, че този оригинален бележник на апостола на свободата, на българската свобода Васил Левски, е бил разкостен до последна страница, рязано, късано, отнето. Декември месец има само няколко листа вътре. А това трябва да са 8 листа. Колко страници е сега самото бележниче? Сега, и това да отговоря. В момента бележника има една титулна страница. Нали? Нека да покажем на читателите, на зрителите. Това е титулната страница. Да, нотицбук. Така. И в великолепното разчитане на текста, страница по страница, съставителите са описали всичко нещо повече. Някъде срещу текст, в скоби са поставили число. И ще стигнем, защо има число 120, защо има 121 и 122. Тоест, те се разтълкували до някъде, какво пише? Не до някъде, пише? Великолепно се разтълкували. Ама писали ли са, защо липсват страници? Не, коментар няма. Те са хора на ниво. Като хвърлите в публичното пространство, така наречено публично пространство, хванете тогози, знаете какво става. Може поп Кръсто да не е предателя, но в читанките има едно стихотворение на патриарха на литературата, на българската литература и до ден днешен хората смятат така. Но нека се върнем към тефтерчето. Тоест, това, което съобщавам, ще говорим, и това, което искам. Те наистина, да. Според мен, българските историци носят голяма вина за всичко това, което ние знаем като българска история. Извинете. Те, в голямата си част, да, тези, които са нали, най-така титуловани, седат на някакви стари лаври, преписват един от друг от някой, който е написал нещо преди 100 години и не си дават труда да изследват както вие сте направили. А може би умишлено се прикрива нещо. Госпожо Рудов, понеже не съм водил последните дни разговори с видни наши учени, историци и професори, споделям, че един от тях най-случайно в петък на 10 феврари в Националната библиотека Светите Кирил и Методи се срещнахме инцидентно. Да. И поговорихме. Нали. И какво ви каза той? Това не ми е казал да казвам какво е казал. Но друго искам да ви кажа, че аз съм имал срещи, показвал съм този бележник, с който разполагам и никой не е оспорвал, но мнението е, че тази точка, за която искам да говоря и това трябва да запомним от предаването, другите са подробности. Нека неща да покажем, ако обичате, колеги, точно тази страница, на която пише народа, 53-та страница, дето пише народа, има 4 въпросителни и господин Недялков открива, че след това има малко разстояние и една точка, на която никой до сега не е обърнал внимание. Искам да ви кажа нещо друго. Тези великолепни професионалисти, които са създали разчетения текст, тяхната 120-та забележка е свързана с на тази страница, където е писал Левски, тя не е датирана. Тя е от онези, да ги наречем, свободните страници, няколко. На първия ред е написано нещо и те са сложили забележка в скоби 120. На втория ред е написано нещо и те са записали 121-а забележка, като казват, след думата има е поставена точка. Но тази точка като яркост, като плътност и като размер съответства на всичките точки, които под всяка въпросителна стои точка, както и в края на изречението. Нещо повече. Тези наредени, знаете, повечето хора, като пишат на бял лист, леко ръката така се полъгва по пространството и вие не пишете идеално хоризонтално, т.е. напречно на вертикалата, а леко или смъквате надолу, или качвате нагоре. Това, което Васил Левски е написал, народе, поставил една след друга тези 4 питанки, колкото е разстоянието, има един интервал и точката, тя е в една линия с възходящите точки на питанките. Т.е. от едно и също лице е поставено. Нещо повече. Точката на втория ред след думата има и точката в края след народе, те са
абсолютно еднакви. Тоест, нека с един да покажем от вашия PDF файл на моя лаптоп, да покажем точно по-в близък план как точно сте. Ето тук, след втори ред, аз посочвам, след втори ред има две, има точка и е маркирано. След има е записана точка. Ред 4 народе и тук има точка. Сега, какво променя тази точка, кажете? Какво променя тя? Аз съм несъпоставим с личността Васил Левски, за да мога да кажа какво. Но според мен точката като пунктуационен знак в края на всяко изречение означава завършване на мисълта. Няма многоточие, няма други пунктуационни знаци. Нали? И още нещо нека кажем. Повечето хора знаят, че при он е тежък живот, който имал, като губи баща си, брата на неговата майка Нагина, той е свещенослужител, с негово съдействие Васил Левски е 2 години в Стара Загора, но той не се учи на шеф и бродерия, както Захария в Рущук, а той е бил в училището с един великолепен почерк има. И подписа на Васил Левски е толкова приятен за четене, за гледане, удоволствие да видиш с какъв финес той го изписва на много места. Както и Бочев. Той също има великолепен подпис и почерк. Така че не можем да говорим при това състояние на български език, не можем да го наричем утвърден книжовен език, но все пак имало някакви норми, които са се спазвали. Така че Левски ясно и точно е поставил един пунктуационен знак, но след един интервал. Според мен нищо случайно няма. Какъв е смисъл на този интервал? Между народе има интервал. Може би покана за размисъл. Може би глътка въздух. Но аз искам да кажа още нещо. Понеже в... Но, само да довършим тук. Означава ли това народе с 4-те въпросителни укор към българския народ според вас? Това ни го внушават тези, които заемат телевизионния ефир и радиоефира. Вие смятате, че това не е така? Аз не съм убеден, че е така. И още нещо искам да кажа. Защо? Извинете за жеста. На нашия народ до тук му дойде от хора, които са капацитети, всезнаещи, по всеки повод знаят всичко. Аз се явявам като един лаик. Но Левски не е само на учените, той не е на политиците. Левски е на нашия народ. И след като Левски е наш, и ние трябва да бъдем достойни за Левски. Тоест, не само да търсим колко гроша е дал за маслинки, на кое дете е подарил нещо, а всъщност какво по-различно от всички преди него е направил след Титана Раковски. Какво е направил Левски и на къде е повел народа. И затова аз си мисля, че понеже навсякъде кой или не застава, говори, има над 3000 науки в света в момента. Една от тях за развлечение, това е икебаната. Нали? Според мен този въпрос трябва да разискват на съответното ниво нашите учени историци. И ние трябва да се преклоним пред техния труд. Но те трябва не да се размотават, а трябва в останалите 4 години до 2027 година, защото чука 2037 година, 200 години от раждането на Васил Левски, той е още тогава Васил Кунчев, нали? Затова те имат достатъчно време да се организират, да преценят, да отхвърлят, да потвърдят, но за мен в този разчетен текст, след като на 53-та с червено маркирана страница са показани първите три реда и въпросите 120, 121, 122, точно където пише народа, няма никакъв въпрос. Т.е. за съставителите те имат категорично, еднозначно мнение. Нали? Няма един мисли едно, друг мисли нещо друго. И според мен би следвало тези истински познавачи на документите, истинските учени, които имат български дух. Не знам кого наричате обаче истински учени. Тези дни почна да се говори за Левски, разбира се, както по всеки повод, когато е неговата гибел, датата на гибелта, датата на раждането. И тъй като съм се занимавала и аз с Васил Левски, не като учен, а като журналист, по-скоро като разследващ журналист, и на мен са ми направили тези неща впечатления, които вие сте открил по свой път.
И когато писах годеницата на Левски, установих всъщност, гледах го това тефтерче в Народната библиотека, той има много най-различни описи и тълкования. Има цели книги написани тълкования на тефтерчето. И фактически установих, че никой никъде не упреква и не изследва защо Захари Стоянов взима това тефтерче, държи го вкъщи. Какво се случва с това тефтерче през това време? Защо чак след смъртта му, тъй като той е председател на Народното събрание, има огромна власт, преди това и други изследователи са се упражнявали върху тефтерчето, драскали са отгоре, късали са отгоре от него. Някои неща са зачерквали върху оригинала на тефтерчето на Левски. Това нещо след това, което ние сега разглеждаме с вас, фигурира като някакъв оригинал в Народната библиотека. Нашите истински в кавички, както вие ги нарекахте учени, не се занимават с тия проблеми. Никой не повдига въпрос. Между другото, там в тефтерчето на Левски, понеже моята книга се казваше Годениците на Левски, установих, че има един пасаж, който е написан от друга ръка. Нищо чудно от монахинята Ана, която е била Евгения, която е била монахиня тогава, една от неговите близки приятелки, която тогава е в Белград, която е пишала писмата до майка му, той е разрешавал. Той е бил болен тогава, ранен, нали? Някой път не е бил в състояние даже да стане от леглото. И тя му е помагала, освен че се е грижила за рани и така нататък, пишала е някой път писмата му. И установих фактически, че нищо чудно, защото се вижда, че почеркът е различен на една от страниците, че нищо чудно той да я издиктувал нещо, тя да е записала със своя почерк в тефтерчето. Може да се докаже дали е тя, ако има учени и истински, които просто да изследват нейния почерк, защото тя много неща оставила като писмени документи и няма никакъв проблем да се сравнят двата почерка. Но никой това не го прави, разбирате ли? Разбирам. Ето това е големия проблем на нашите истински учени. Но си позволявам да ви прекъсна да кажа нещо. Нека ударението да не бъде върху кавички, защото в тези пръкнали се вече 50 университети на територията на нашата родина, все пак има алма матер, има университети, имаме наши учени, които не са само наши. Не искам да обиждам никого, да. Но никой не се занимава с тези неща. Знаете ли защо? Има достатъчно време да оборят идола Захари Стоянов и така нататък. Не, вижте, моето посещение при вас, благодаря за тази възможност, не е да внушавам, а да информирам какво съм видял. И пак натъртвам на това, че истинските професионалисти, а не лаици и не такива еднодневки, нали, могат задача да бъркат и да дават мнение категорично. Аз съм говорил с член-кореспондент, говорил съм с професори, говорил съм с доктори на науките. Какво казвате? Имали сме срещи. Никой не оспорва, някой са с намерение и в готовност да се подготви филм, евентуално в този филм да се постави въпроса с тази точка. Готова съм да се взема с този филм лично. Аз искам друго да ви кажа, че нашия разговор е по-скоро да информираме и не толкова да информираме, защото хората, които не искат да бъдат информирани, те въобще ще сменят канала. Няма чакайте да гледат. Чакайте сега. Нали? Дайте да върви по същество. Въпросът е следния. Дано се намери поне един, но академичен, истински учен. Академичен, а не някой, който обича да пише на теми по историята. Така. И с неговия авторитет, с неговото изследване или предизвиквана научна сесия или каквато и да е форма, нашата българска историческа наука да стигне до единно мнение. И веднъж завинаги да се реши това нещо. Добре, ще го търсим този единствен... може да са група. Може, нали? Да са група, дано да ги има. Кажете ми сега, с каква цел според вас е късано и от тефтерчето на Левски, изрязвано, късано, с каква цел са махани цели месеци? Защо? Какво е трябвало да бъде скрито? Ще позволите ли да ви цитирам, т.е. ваш цитат да цитирам? Захари Стоянов е казал, че аз ще да направя Ботева идол на младите. Нали? Т.е. така ще го представя, че всички да го харесат. Не мога да си позволя тази дързост и неучтивост, и както щете го наречете, да коментирам Захари Стоянов. Много лесно е след
Десетилетия след веки нещо. Разбирам вашата етичност, господин Недялков, разбирам. Въпросът ми е следния. А може ли пък в личния архив на Захари Стоянов, понеже натъртихме името му, да се окаже, че тези странички не са унищожени, а някъде са сложени настрани? И ги има. Може. Може би да, може би не. Защото не ми се вярва. Ще ви кажа защо. Защото нещо е скрито. Какво според вас е скрито? Какво не са искали да стигне до нас? Вие знаете в кое време е ставало това, в тия бурни партизанщини, когато в края на 19 век се създава новата българска държава. Може би в тия редове има имена, населени места или събития, които биха рефлектирали върху някои от силните неделя. Няма предвид Захари Стоянов. Да, а може и за него да има. Ние сега сме... Може. Макар, че те не са се познавали, така че за него едва ли ще има. Все пак, казвам ви, ние може да си говорим, но когато професионалните историци със своя авторитет, със своите титли застанат... Кажете ми, моля ви се, разбирам какво искате да кажете. Вие сте етичен човек, искате да покажете уважение към историците. Разбирам го това. Но нека да вървим по същество. Какво може да е написано там, където е изрязано и зачеркнато и унищожено? Това е за някои от съвременниците му, това е за някои от предателите, вероятно. Дай да знаем. Кажете вие какво си мислите. Да, да. Аз си мисля, че може би някои от тези, които в онова време, края на 19 век, са вече така утвърдили със свои позиции в тогавашната столица на княжество България, София. Ние това можем спокойно да го кажем. Хората с висше образование на територията на тогавашното княжество първите години след освобождение са били 342. Това го проверих. 342 души с висше образование. Така, но на важните позиции не са били хора непременно. Един Вазов, нали? Знаем Верковица какъв е бил. Никола Обретенов също се знае, бил е дори управител на София. Тогава такива са били кадрите с тези възможности. Това е могла българската държава да направи. Най-вероятно, ние знаем тук малцина от тези известни личности. Част от личностите на бурната българска история от последните 25 години на 19 век, част от тях ние дори и не ги знаем. Нека да нищо отворим... чудно това да би засегнало някого и да. По този повод съмишленици, като най-изявени от тях е председателя на тогавашния български парламент, той си е позволил с авторитета да се срещне, да подпише разписки, да получи документи с обещанието, че като напише истината за България и за нашите герои, ще върне тези. Но не го е върнал. На много хора не е върнал. Нека да пуснем телефона за зрителите. Всъщност, може би, аз така си мисля, сега вие ще кажете дали бихте се съгласили, че е унищожено на тази част от записките на Апостола, които биха уличили някои от неговите съратници. Да. Да. В нередни неща. Възможно. Най-вероятно, не толкова, аз не си мисля толкова като предателство, колкото в пари. И това е възможно, но има и нещо друго. Нека сега да погледнем нашето съвремие. Виждате, като се формират тук на Балканите новите нации, как самостоятелните държави дават възможност и един импулс има. Най-елементарен пример. Нашите герои-футболисти 94-та година. Това беше един върховен напън, това беше някое чудо и целият народ беше вдъхновен. Ние говорим за тези неща, понеже стават пред очите ни в друга обстановка, при други събития. Но когато си бил 483 години под администрацията на една власт и изведнъж искаш да докажеш, че в онова време при онази власт българина Каблешков е бил шеф на гарата Белово, че българи способни са били на административни служби, включително и лекари. Изведнъж вече ние имаме собствена държава, макар юридически чак 908 година да имаме независимо българско царство, но за народа това е било новото отечество. И всеки е искал да идеализира, разбрах, да бъде герой. Вие виждате изтечение.
спомените на един на друг. Единия казва едно от Ботевите четници, другия казва друго, ама след десетилетия. Нека да чуем сега, зрител, ако да, разрешите. Слушам ви. Добър ден. Здравейте. Благодаря ви, госпожа Родов. Михерц от Средна гора. Ще се опитам два въпроса да поставя както на вас, така и на вашия любезен гост. Интересно за мен е неизясняване смъртта на Ботев. По-точно, как могат тези негови близки хора, като Никола Обретенов, като Войновски, Димитрото и този Пенев, става Пенев ли беше, да изоставят трупа, този точно акцентиран, да изоставят трупа, така че и години след това да се говори за смъртта на Ботев, а не да го погребат. Те са могли за час най-много да положат костите трупа на този велик българин, така че след малко време освобождението идва след две години и да го покажат точно къде е. Много ви моля, госпожа Родов, и вие, господин Недялков, доколкото се спомням, ако можете да ми обясните точно този момент, защо се укрива и след това Никола Обретенов говори чак някъде 10-15 години след смъртта. А Захари Стоянов е описал в своите записки, че една година след освобождението отиват в дядо Валилата колиба там в Детевен, там където са убили и Бенковски, и много ясно той го описва как видяхме го, казва той, беше гузен, обаче нищо не му сторихме. Това също ме интересува. Този предател също остава на свобода. Моля ви, ако можете и другия, втория въпрос, убил ли е Стамболов, отровил ли е Стамболов Захари Стоянов? Трябва точно да се каже с точни думи. Благодаря ви много. Ако можехме да отговорим на тези въпроси за всеки един, за по $1 милион, както казват. Слушам ви. Нека не го приемате като закачка, но пак натъртвам. Професионалните историци имат свои методи на изследване и правят заключения, но едно от нещата, които те натъртват, е, че те боравят с документи. Какъв документ някой мисли, че може да открие за пътуването на председателя на българския парламент от столицата на княжеството до Париж? За Захари Стоянов говорите, за Захари Стоянов. Нищо няма да се намери. Даже има навици, че разярения император на Руската империя, нали, е поставил задача и какво ли не се говори. Аз на зрителя бих желал да, понеже изместихме разговор от тези въпросителни точката, искам да му кажа, че най-случайно преди няколко години по една телевизия гледах наши журналисти и известни хора, но не историци, не професионални историци, които на терен бяха създали един филм там в Врачанския Балкан и доказаха, че при онова състояние на оръжията, които са, е невъзможно от такова дълго разстояние с такова оръжие да бъде поразен, не говорим за войводата Ботев, който и да е било. Всеки има свое предположение. Моето мнение е, че тези три комисии, които са съставени, в които имало и топографи, и военни, и кой ли не, даже при една от комисиите Обретенов много бързо е напуснал, не е бил поканен да отиде във Враца на тържествата. И тези комисии не са излезли с категорично мнение, което нашия народ или поне хората, които проявяват интерес да го приемат. И затова апела ми е към тези, от които зависи нашите историци, научната общност, да могат в останалите до 27-ма година 4 години да намерят време, да си подадат ръка и България да разбере тяхното тълкуване на тази точка след четирите въпросителни знака на народа. Аз мисля, че това не е упрек към народа, а това по-скоро е някакъв призив, някакво желание народа да се замисли и нещо да стори. Да. Аз също смятам, че е изключено това да е упрек към народа.
Това действително напълно съм съгласна с вас, защото Васил Левски многократно се е сблъсквал с хора, ежедневно, с хора, които не са вярвали, с хора, които са се криели, с хора, които ги е било страх. Той ги е будил точно тези хора. Той бил абсолютно наясно с картината. За какво да пише това нещо в своето тефтерче? Той до последно не е бил отчаян от своето дело, от това, че то ще успее някой ден. Той е знаел, че ще загине. Той го е чувствал. Така че и е бил с мислята, че го буди този народ. Защо ще го упреква? Наистина е имало момент на размисъл, може да, би. Да, права сте. Затова той има и не една, а две обиколки с българско. Той, ако не е виждал смисъл да се срещне с сънародниците си, да провери докъде са стигнали комитетските работи във всичките тези комитети в малки населени места, чак до територията на днешна Албания. Но аз искам друго да ви кажа и надявам се да зрителите също да приемат това, което ще споделя. Ако имахме на лице тези пълни страници, тефтерчето ще да бъде два пъти по-голямо книжното тяло. Другото е, ако всички тези написани било то от апостола, било от нечия друга ръка, но все пак, за да пише в личния бележник на Васил Левски, значи е доверено близко лице. Ако тези страници ги имахме, или по-лесното, което могат да направят сега нашите учени, могат да пренаредят страниците, защото тук те са, книжното тяло е събрано, но разбъркано. Нали, няма хронология. Макар и да липсват листи и цели месеци, от един месец отива на друг, след това се връща пак на май месец, продължава. Ако това, с което разполагаме към днешна дата, бъде подредено като датиране на страници на тефтерчето, може би в някаква логична последователност този подвиг, който са извършили съставителите на това разчетено факсимилно издание, може би, да получим нещо смислено. За тях е било по-важно да уточнят думи, които са били неразбираеми или да внесат нов смисъл. Нали? Да. Мисля, че няма да бъде проблем, ако се подредят датирани страниците, като почне от 1 януари, липсва, януари свършва. Чудесна идея. Почва следващия месец, знаем 3 месеца ги няма, идва май. Но не прескачаме по месеците, всичко за май си застане на места. Какъв парадокс? Това е някакъв пълен абсурд. И се смята за оригинален документ. Нека за секунди да чуем още един зрител. Слушам ви много накратичко. Ами, добър ден. Здравейте. Да, вчера слушах Пламен Митов там с нови документи от турския архив, майче беше при Горан Благоев. И той каза, че всички писма, които Левски е получавал, първо са минавали през султана в Турция. Така че всичка цялата кореспонденция е била позната на Не. Аз слушах Пламен Митев. Сега ще кажа с две думи само за това. Това е по-друга тема. Професор Пламен Митев, слушах го в няколко различни предавания. Говори за разсекретени и новоразчетени османски документи, в които се откриват няколко нови неща. Но той каза само за някои от писмата на финала, преди да бъде заловен, че са били прихванати от турските спецслужби и така е било проследено всъщност как той би могъл да се придвижва и бил заловен накрая. За отделни писма накрая, не за всички. И откриха, че нещо, което съм го писала аз в моята книга, без да се самоизтъквам по никакъв начин, че не е роден ден 1837 година. Значи това, че не беше роден тогава, е ясно. Той е... Анализирала съм го в годениците на Левски. Сега са открили, че е 1840 година. Което беше ясно много отдавна и те можеха и без новооткритите данъчни документи, турски данъчни регистри, където мъжкия пол е, всеки роден с мъжки пол се регистрира, това можеше и без османските документи да го докажат. Сега, господин Недялков, едно изречение на финала, защото сме на финала на предаването. Вие споменахте, трябва да се пренареди тефтерчето.
Да, това е една от идеите. Това е задачата. Ако искате да подхванем и да направим едно наше си подреждане и да видим какво ще се получи. Отговарям да, но това изисква време. И ще издирим както, такъв истински учен, който да ни помогне. Според мен Левски е на всички, но не всички имат право така с непочтено с пръст да бъркат къде ли не. Според мен не става дума само за историци, тук и криптографи, специалисти. Да, да, да. Имаме. Трябва да се обединят усилията на всички, които тези милеят. Тези експерти, за, които биха да, могли да които разчитат биха могли. Това. Може общото мнение или решението да бъде разочароващо за абсолютно всичко, за всички. Но то трябва да бъде единно решение на българската историческа наука. И в крайна сметка да знаем, че истинското тефтерче държим, па макар и усъкатено. Така, и времето може би напредно, но казвам това. Да не стане като началото на 50-те години академик Косев ръководи екип, бащата Косев, и има история на България в няколко тома. В края на 50-те години същия академик ръководи екип, който пише нова история на България. В разстояние само на 5-6 години. Няма да пишем нова история. Само да видим тефтерчето как е изглеждало в действителност. Много ви благодаря за вашия сигнал. Отворена съм и на други такива сигнали. Стига да са достатъчно добросъвестни. Благодаря ви. Благодаря и аз. Благодаря. Ще се видим отново след 15 минути.